Не обичам синия цвят. В крайна сметка това е студен цвят. Не е толкова жив като червеното, нито толкова успокояващ като зеленото. Това е блед и уморен цвят, който отцветява човека. Ако червеното е цветът на могъществото, а зеленото е цветът на природата, то синьото е цветът на депресията. Погледнете портретите, които Пикасо рисува между 1901 и 1904 година. Каква е общата черта на тези мрачни картини? Повечето от тях включват бедни хора, но първото нещо, което се набива на очи, е, че всички тези картини са съставени от сини тонове. Ако тези творби бяха направени в червени или зелени цветове, нямаше да предизвикат същия ефект. Синият цвят много добре завършва тази мрачна атмосфера и Пикасо умишлено избира синьото. Този процес се нарича в кариерата на художника синият период. А защо всички тези картини са толкова меланхолични? В крайна сметка не говорим за няколко седмици или месеца, а за почти 3 години, през които един човек рисува мрачни и сини картини. Ясно е, че Пикасо не е бил в добро душевно състояние, докато е рисувал тези творби. Истината е, че Пикасо през този период е преживял пълноценна депресия. И тя е предизвикана от едно събитие. Нека се опитаме да разберем това събитие. Пикасо тогава, 20 годишен, той напуска родната Испания и пристига в Париж. Без слава и без пари е решен да се издържа като художник. В този труден период до него е близък приятел Карлос Касахемас. Двамата образуват доста странен тандем. Докато Пикасо е страстен и активен, Касахема страда от импотентност. Едно от общите им занимания е да посещават публични домове. Пикасо влиза, а Касахемас го чака отвън. Един ден двамата срещат жена на име Жермен и Касахемас се влюбва в тази жена. Въпреки че иска да започне връзка с нея, Жермен го отхвърля всеки път. Една от причините за това, както се предполага, е, че тя знае за неговия сексуален проблем. Един ден Касахемас организира вечеря в своя чест и кани свои приятели, сред които е и Жермен. Пикасо по това време е извън Париж, затова не може да присъства. След като храната се изяжда и напитките се изпиват, Касахема става прав и още веднъж прави предложение за брак на Жермен. Жермен отново го отхвърля. Тогава Касахема вади пистолет, първо стреля по Жермен, а след това насочва оръжието към себе си и стреля в главата си. Жермен пада на земята, но куршумът не я улучва. Касахемас умира веднага, ударен в слепоочието от собствения си куршум. Най-добрият приятел на Пикасо е направил ужасен опит за убийство и отнел собствения си живот. Когато Пикасо научава за това, изпада в дълбока депресия. Така започва неговият син период. По-късно той казва: причината да използвам синьото беше Касахемас. Пикасо първо го рисува на светлината на свещ. Дупката от куршума още личи. После го изобразява в ковчег. В тези творби вече се забелязват първите признаци на синия период. След това синьото започва да доминира все повече, а депресията му се задълбочава. Погледнете неговия автопортрет от този период. Сам с замръзнал поглед той сякаш обобщава самата депресия. Пикасо не само губи приятеля си, но и преминава през огромни трудности. Напуснал е Испания и се опитва да се приспособи към Париж, да стане известен
но живее в крайна бедност. Толкова е без пари, че не може да си позволи бои и платна и често рисува върху старите си картини. Това става известно едва години по-късно, благодарение на рентгеновите анализи. От някои от известните му картини се откриват други фигури. Например, в картината "Старият китарист" под боята се вижда образ на младо момиче. Пикасо първо е нарисувал момичето, после е изрисувал китариста върху същото платно. Старият китарист. Музиката като спасение. Тази картина е една от най-завладяващите от синия период. Старецът е вероятно сляп и беден. Тялото му е изкривено. Шията е прекалено дълга, пръстите и краката са удължени. Напомня стила на Ел Греко, когото Пикасо дълбоко е почитал. В известната картина на Ел Греко "Христос носещ кръста", Христос също има неестествено дълга шия, но именно тази деформация придава духовна тежест и извисеност. Пикасо сякаш свързва тази идея със своя китарист. Христос носи кръста си, а старецът носи своята китара. И двамата носят тежест, но и смисъл. Китарата е единствения предмет в различен свят. Топъл кафяв тон сред цялото синьо. Тя е животът в средата на смъртта, утехата сред мрака. Някои тълкуват изражението на стареца като тъжно, но може да се види и друго. Той е погълнат от музиката, изгубен в мелодията, намерил покой. Китарата за него е кръст и спасение едновременно. Животът. Най-мистериозната картина, втората най-впечатляваща творба от синия период е животът, Лавие. Тя съдържа 4 основни фигури – Касахемас и Жермен, майка с дете и вдясно самотна жена. Картината е сложна, пълна с преплетени теми – любов, вина, смърт, самота. Какво всъщност иска да каже Пикасо с тази картина? Не знаем със сигурност. Но рентгеновите снимки показват, че първоначално Пикасо е рисувал себе си, а след това е заменил своето лице с това на Касахемас. Ако предположим, че фигурата вляво е самият Пикасо, тогава жестът на ръката може да се тълкува като декларация за независимост спрямо майка му. Пикасо има особени отношения с майка си. Тя винаги е вярвала в таланта му. Самият той казва: "Като дете майка ми казваше, ако станеш войник, ще стигнеш до генерал. Ако станеш свещеник, ще стигнеш до папа. Аз избрах да бъда художник и станах Пикасо." Ако предположим, че жената вдясно на картината е майката на Пикасо, този жест може да се тълкува като акт отделяне на независимост, момент, в който синът напуска гнездото и поема по своя път. Но ако разглеждаме фигурата като Касахемас, а жената като Жермен, тогава може би Пикасо е изобразил една никога не сбъднала се любов и семейството, което Касахемас никога не е могъл да има. В центъра на творбата има 2 фигури – горната двойка и долната самотна фигура. Може би те изобразяват двата начина да страдаш, когато имаш някой до себе си и когато си съвсем сам. Сега обърнете внимание на жеста на ръката на Касахемас. Сякаш казва: "Не ме докосвай." Този жест не е случайен. Това е поза, която в изкуството често се свързва с сцената "Нори ме тангере", "Не ме докосвай". Моментът, когато Мария Магдалена среща възкръсналия Исус. Мария първоначално мисли, че вижда обикновен градинар, но когато разбира, че това е Исус, се втурва да го прегърне. Тогава той казва: "Не ме докосвай, защото още не съм се възнесъл при Отца." Пикасо може би е използвал този библейски мотив, за да предаде послание от Касахемас към самия него. "Не скърби повече за мен, пусни ме,
продължи напред. След синия период настъпва розовият период. Новият цвят на платната му вече не е мрачно син, а топъл розов. Пикасо променя и темите си. Вместо бедняци и просяци рисува акробати, шутове, палячовци, циркови хора. Тоновете са по-светли, по-оптимистични. Но не бива да мислим, че синият и розовият период са пълни противоположности. Дори в розовите картини се усеща сянката на тъгата. Пикасо вече е разбрал болката, само че този път я предава с по-мек, ироничен тон. Ако в синия период плаче, то в розовия се усмихва през сълзи. По характер Пикасо не е човек, който може да бъде даден за пример. Ако приемем, че жената до Касахемас в Лавие е Жермен, същата, която Касахемас опитва да убие, тогава това, че Пикасо я рисува заедно с убития и любим, е вид неуважение. Но това е типично за него. През живота си Пикасо има многобройни връзки с жени, повече от които са токсични. Неговата внучка Марина Пикасо казва за него: той използваше жените за своята животинска сексуалност, подчиняваше ги, омагьосваше ги, изтощаваше ги, след като изсмукваше тяхната същност и ги изхвърляше. А поведението на Касахема също не може да се нарече почтено. Той не може да приема отказа и вместо да живее с болката, се опитва да убие Жермен и накрая се самоубива. Но нека оставим личностите и погледнем към универсалното, към самата депресия, която Пикасо изразява в синьото. Всеки човек има свои сини и розови периоди. Понякога преживяваме събития, които отцветяваме в мрачно синьо, пълни с тъга, загуба и безнадежност. Понякога пък животът ни се вижда розов, лек, топъл, дори илюзорно щастлив. Дори тези на Пикасо ни учат на нещо. Да продължим да се борим. Погледнете отново старият китарист. Въпреки бедността и слепотата си, този човек продължава да свири, или онзи просяк в другата негова творба. Въпреки че е сляп, не пропуска да закуси. Пикасо, макар и в депресия, не спира да създава. Той не се предава на бездействието, а продължава да твори. И точно заради това от синия период се ражда розовият. Ако в тези мрачни платна усещаме поне искра надежда, това е защото дори в депресията Пикасо става активен, жив, съзидателен. И като свързваме жеста на Ксахема с Христос, можем да свържем и синьото с ада. Обикновено адът се предава в червено, но в Библията се споменава огънят на сярата. А когато сярата гори, пламъкът ти е синкав. Следователно, адът може да бъде син, а депресията е именно такъв ад. Осъзнаването, че си изгубил своя рай. Ако причината за вашия собствен син период е загуба на любим човек, както при Пикасо, може би изходът е да се откажете да се вкопчвате, както в картината Лавие. Да не докосвате повече онзи, който вече го няма. Да спрете да се борите срещу неизбежното, да се научите да пускате. Защото в крайна сметка адът може да е син, но дори в синьото може да се роди светлината.